Алелуя! Слава на Господа! Свети в Господа Исуса Христа! Нека Бог Израилев да ви благослови изобилно, благодат и мир да ви се приумножават. Снега в Германия продължава и натрупва. Благодарим на Бога за прекрасното време. Бог е чудесен. Преди един месец назад мой син Николай ми каза: тате, защо няма сняг в Германия? Викам: не знам, сине мой. Бог знае, викам. Но ако искаш, нека се помолим, викам. И Бог ще даде. Бяхме се помолили. Така аз сам и аз се помолих и казах: Боже, моля те, нека вали сняг тук в Германия. И благодарим на Господа. Бог чува молитвите ни. Бог е верен. Бог слуша молитвите на праведника, както казва Божието Слово. Затова ние като воинство Господне сме призовани със свято призвание, както е написано в 2 Тимотей, 1 глава, в 9 стих, че всички спасени са призовани със свято призвание в Христа Исуса още преди вечните времена. Ако ти си спасен, ти си също така и призован, но забележете, със свято призвание. Ние сме призовани в святост. Ние сме призовани за едно свято призвание. Всеки един от вас, който е спасен, който е получил спасението в Христа Исуса, ако ти днес чуваш моето послание и в сърцето си знаеш, че си спасен, аз искам да ти кажа, също така ти си призован, и то с специално свято призвание в Христа Исуса. Знай, че Бог има за теб място в тялото Христово. Намери си мястото, това свято призвание, което имаш от Бога. Помоли се и кажи: Господи, къде си ме призовал? В коя част от тялото съм аз? И нека бъда верен до край. Защото и в двете си послания аз вярвам, че Господ, Святия Дух, е подбудил сърцето на Павел да пише на Тимотей, защото сам и Павел казва: ето, аз вече ставам жертва. Да, пътя извървях, вика, и вярата опазих, и сега се запазва за мен венеца на славата. Вярвам, че Святия Дух подбуди сърцето на Павел, за да подготви Тимотей, за да не се отчая Тимотей, но напротив, той го подготви, за да бъде воин до край. Казва: участвай като съучастник в страданията Христови. Постарай се, вика. Вземи участие ти в страданията, вика. Бъди воин Христов. Знаете ли, скъпи братя и сестри, когато Бог спаси народа си в Египет и ги освободи, Словото казва: и в оная вечер цялото Божие воинство излезе от Египет. Той ги нарече воинство. Ние сме войници Христови. И ни трябва като воини Христови да издържим до край в това свято призвание, което сме призовани от Бога. Пътя да извървим и вярата да опазим. Защото ние сме създадени за добри дела и тези добри дела можем единствено чрез Святия Дух да вършим. Без Святия Дух никой не може да върши добро дело. Защото Той е добрият, който живее в нас, и на Него да бъде слава във веки веков. Бъдете благословени!